и стреляхме на бидон. Това не беше киселото зеле. Не! О, не, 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 бирата, не, бирата. А, трябва да го спасим от това. Да се самоубие, като се самоубие. Тежко джобче за евра. Тук идва стълба от някъде. Благодаря ти, Боже, че ми пусна тази стълба. To activate, pick the items. Преслял бутон, окей, жлюп. Моите подсказват, че... Так ще стане дуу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 уu Това видео достига и до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Suicide Guy. Една игричка, която е изключително подобна на Hello Neighbor. Точно така, нашия добър стар Hello Neighbor. Виждате, самата игра е направена в подобен арт стил. Само че тук сме ето този пиняк, който е с... нос като камба и брата колкото чубака в цял ръст. Както и не трябва да пренегряваме шкембака. Та целта ни в тази игра е да предпазим ето този пиняк от това да се самоубие, като се самоубие. Вау! Направих едно изключително точно обяснение, което може би ви е прозвучало доста странно, но повярайте ми, играта е странна като цяло. Затова нека цъкнем старт ето тук и да видим какво ще случи на нашия пиняк. Оп, на него му се спи. И ще има жлуп. Та в момента той започва да сънува. Това е неговият сън. Am I dreaming? Представи си, да, ти сънуваш. Добре, та сега целта ни е да се самоубием по някакъв начин. Та това е нашето първо ниво. Може да се набучиме тук на тази антена. Да станем на тежък дюнер със след този шкембак. Вижте го просто. Като се мръдна наляво надясно има жлуп, жлуп, жлуп. Добре. Друго какво може да направим? Ето диван, може да го изстреляме. Тук да направим штойнг. Почти, о, почти го изстреляхме. Брета, доколкото разбрах, може и да се биеме така с F, може да приплескаме разни неща, което е много найс. И освен това има някакви скрити неща по тези левели. Неща, които аз... What? Какво беше това? Къде изстреляхме на бидон? Това ме беше киселото зеле. Не! Замина киселото зеле. О-о. Ама жлюп, жлюп, жлюп. Вижте просто как му се мести тумбака. Това е нереално. Добре, тази игра очевидно има някакви доста интересни рагдал физики. Видяхте премалко как се изстреля онзи бидон. Този също. О, штойнк! Бягай! Пада бидона с киселото зеле и падна някъде долу на паркинга. Та, окей, аз не виждам нищо скрито като цяло на този мап. Може би е тук ще има нещо. Нюп. Все още не виждам нищо. Ха. Да, добре, в такъв случай мисля, че просто може да се метне от някъде и това тук ми прилича на трамплин. Нека видим къде ще паднем. О, това има коли! Мога ли да падна върху някоя кола? Това ще бъде епично. Се гмурна директно да вляза в купето. Добре, ще спробвам да се преземя върху ето тези коли, които са долу в дясно. Ето там тези, точно пречки амбакаме. Добре, нека се засилим и направим жлюп. Та, окей, събудихме се от първият си кошмар. И сега ще видим какво ще се случи. Та... О, гледа бирата. Ето го, пиняка. Природата на пиняка просто е така шлюп. И изпива цялата бутилка. Тежка ексовица. Имам лошо предчувствие за това какво ще се случи сега. Мисля, че ще има штойнк. Окей, заспа. О, не, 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 бирата, не, бирата. Ще го удари толкова сигурно. Трябва да го спасим от това. Да се самоубие, като се самоубие. Да. Ето, за това ставаше въпрос. Та в момент сме готвач или... Барман? Не знам. О, о, warning, warning. Бирата ще падне, ще стане штойнк. Трябва да действаме бързо. Какво трябва да направим в случая? My beard is falling to the floor, okay. I have to wake up as soon as possible. Добре, събуждането обаче те почака, защото вижте какви бургери има дюнерески и трябва да се щойнат. Така да, бургери и хот-доджета просто, така може да щойнем някой кейк, ще направим жлюп. Окей, явно не можем. Та нека разгледаме какво има в това заведение. Тук има някакви четки работи, бът... Ооо, шоколайт кейк, ха-ха. Та има някаква рецепта тежка. Тук има нещо под тази лампа. Та, нека видим, това е инструкция ли са To enter the level. Трябва да натиснем ляв бутон. Стана жлюп. Вече сме във влака, предполагам. О, да. Определено сме във влака. И каква ни е целта в момента? Предполагам, трябва да се метнем от него. Това би било най-лесният начин за самоубийство. Тук има куфари, има штонговици. И...
О, никой не ми каза, че ще има джобче за еврайто тук. Тежко джобче за евра. Жалко, че не може да го скраднем. Добре, може да отидем в другото купе. Нюп. Тук има инструкции. To activate top jack nearby, трябва да натиснем ляв бутон. Окей, това нещо трябва да натиснем левия бутон. И тук идва стълба от някъде. Благодаря ти, Боже, че ми пусна тази стълба. О, бой. Добре, нека излезем и да видим къде може да отидем. А, ако отидем всъщност пред локомотива и се метнем, направим и Ляхо Акбар точно пред машиниста. Дали ще стане нещо? Нека пробваме да се качим. Опа, така няма може да се качим. Виждате, влака е прозрачен. Това не мина по план. Това значи, че трябва да отидем назад. И предполагам да скочим от някъде отзад. Или всъщност, какво ще стане, ако скочим тук между вагоните? Дали ще станем на палачинка? О, не, заседнах! И влака мина през мен, без нищо да ми стане. О, това влак ли? О, това е влак. Ще направим жлюп. Жлюп. О, точно в главата. Ле-ле-ле-ле-ле. Станахме на палачинка. Окей. Събудихме се от втората си мечта и... О, това тук... Между другото, те неща променят ли се? Ядаме? Не, все още е чоколад кейк. Помислих, че някои от тези неща се променят. Може би не съм обърнал внимание на ето тази картинка тук. Може би е станал штоинг. Нека и задем всичко. Цялата храна трябва да поддържим ето този шкембак. И да дойдем на втората мисия, която ето тук. Тук явно ще се кълцаме. Тук явно наистина ще ставаме на дюнер. О, да. От среща има някакъв штоинг, който трябва да влезем вътре, предполагам. Нека видим дали ще стане просто е така. О, не. Би било твърде лесно. Би било твърде лесно като първите две мисии, но... But nope. Добре, така какво правим? Тук има инструкции. Ето ги инструкциите. To grab items, press E. Значи трябва да натиснем и на клавиатурата си, за да дърпаме този кашон тук. Този кашон лак. И другите инструкции са... Трябва да задържим space, да скачаме и да катерим. Окей? Така ли се катери? Аха! Окей. Та, още от самото начало, тази игра има далеч по-яки физики от Hello Neighbor. Просто една от причините, поради която не игра Hello Neighbor чак толкова често, е, че там нещата са отвратително гадни. Самото движение е отвратително гадно. Постоянно се гличваш и не можеш да отидеш там, където искаш. Но тук е доста по-добре. Нека пуснем това радио, така да ние го спряхме да го пуснем. И да видим какви са следващите инструкции. To activate picked up items. Прес ляв бутон. Окей. Жлюп, жлюп, жлюп. Трябва да пикъпнем самото нещо с Е. Окей. Та сега лойката подсказва, че тези неща тук... Лойката подсказва, че... Трябва да бъдат развити. Е така. Жлюп. Найс. И падна вратата. Та може да захвърлим... What the crap? Хвърлихме тази отверка като копие. Всъщност сетих се нещо, сетих се нещо. Имаше ли някъде прозорец ето тук? Не, нямаше прозорец. За да краучнем, трябва да натиснем контрол. Да, това го пробвахме преди малко. Влака ни... Влака ни мина през нас. Та, с Е ли пускам? Да, с Е пускам отверката. Нека жлюпнем в тази статуя. А така, щоинг да стане. И къде ми отиде отверката? Исках да пробвам да я метна ето тук вътре, да видим дали ще стане нещо. По ето това зъбно колело е там. Штоинг! Штоинг! Ноп, не стана нищо. Добре, тук имаме поредната дъска с инструкции. To throw items, press and hold E. Аха, значи може да хвърляме някакви неща. Тук има някаква ръчка. Какво прави това? Мисля, че се досетих как трябва да се самоубием тук. Добре. Върни се, ако обичаш. И сега ще трябва да направим штоинг. Трябва да хвърлим нещо по нея. Та нека всъщност да видим как се хвърлят неща по-силно. Примерно ако задържим... Аха! Значи когато задържим и хвърляме нещата. Да, окей, дали... Това нещо се стане така, както си го мисля? Мисля, че не. О, не, определено няма да стане. Нека се пробваме с камъка, защото това наистина лети като копие. Видяхте как се заби отсреща в стената. Те идва мето тук. Ще направи така жлюп. И... Бяхме тежко премазани. Така, станах шпоинг. Просто станахме директ на палачинка. Нека изведем всичката храна. Жлюп, жлюп, жлюп. И да видим дали наистина нещо е променило. Nope, нещо не се е променило. В такъв случай
Каква е тази гигантска бутилка бира отсреща? Holy shtoink. Та, предполагам, когато приключим всички нива, ето тук. Тук имаме ниво 3, после 4, а не това. 27, what? Къде 4? Окей, на другите маси. Та, когато приключим всички тези нива, предполагам, ще трябва да излезем навън или нещо от сорта и да си взем бирата. Тежкия бирюляк. Добре, та, нека продължим след това ниво и мисля да правим по 3 такива нива всеки клип. Зависи от това колко време ще имаме, тъй като искам да направя тези епизоди по 15 минути. Та... Мамка, но това беше НЛО преди малко и ние в момента сме в НЛО-то. Отнеме секунда да се усетя. Вау! Та, това е някакъв тежък космически кораб. Тежък жлюп има тук. Нека видим дали може да отворим тези врати. Това врати ли са? Това би трябвало да са врати. Може да отворим тази врата, окей. Тези ръчки какво правят? О, не, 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 не. О, с десен бутон зумваме. Аха, за тук става някакъв тежък штоинг. Окей, в момента се въртим, мисля, че не трябва да натискам това нещо. Не знам какво трябва да направим. Та, така мигаме, а така зумваме. Та може ли да правим и така штоинг, штоинг? Не знам, нищо не става по този начин. Взехме си ето тази статуя, тук на леглата има ли нещо, някакъв штоинг, нещо? Нюп, нямаме нищо. В такъв случай, тая врата се побърка. Фотоклетката стана штоинг с нея. Нека продължим насам. Тази там не можахме да отворим, така че не остава само тази. Та, тук има някакъв жлуп. Тук героя ми сам кляка. Ха, предполагам трябва да отидем там. Нека пробваме тази врата. Ноп. Явно тези врати, които са слилаво, не стават да ги отваряме. Явно са заключени все още. Та, нека дойдем насам и да видим какво има ето тук. Това са някакви контери. Тежки контери има тук. Нека да прескочим това нещо. Това трябва да е нещо от сорта на паркур, нали? Да, паркуровица. И сме ето тук в тази стая с разни раути. Разни кашони и штойнговици. О, виждате ли това? Този червен бутон. Аз мисля, че тук ще стане жлупа и така. Нека се засилим с силен скок, с силно положение и да натиснем този червен бутон. Май нищо не стана. О, не, стана! Уу! Да натиснаме този штоинг и кабел стана жълт, окей, ако го натиснем още веднъж. О, тези неща светват. Уау, че това са предполагам двигателите на нашия космически кораб. Или нещо от сорта. Те неща може да ги местим. Защото така като гледам, май не може да се качим ето тук. Да, определено може да ги местим. Та, нека го оставим така и да пробваме да се качим. Примерно по кабела. Ноп, това не е възможно. Та, нека се пробваме да дръпнем още едно. Така, штоинг. Ще го докараме до ето тук. И да видим сега какво може да направим. Ако го задържим с И... Не, не, не може да го вдигнем, за да го хвърлям. Та... Трябва някак си да ги наредя едно под друго. О, усетих се как ще стане това. Ела насам! Гадна кутио. Ела ето тук, така. Жлюп. Всъщност, може би трябва да я преместим малко по-насам, ето така. И просто ще бутнем ето тази горната върху нея. И по този начин ще имаме нещо като стъпалца. Нека направим ето така. Бавно. Удари, удари! Пъдни! Штоинг! Окей, сега когато и двете неща са долу, предполагам може да ги местим на някъде. Но това трябва да стане много бавно, защото и двете се местят и имам чувство, че ще стане штоинг. Имам чувство, че ще стане жлюп. Бре, нека не правим така, защото... Ма вероятно да стане штоинг и тогава трябва да рестартирам самото ниво, предполагам. Окей, ама насам. Насам. Е така, штоинг! Още малко и мисля, че по този начин сме перфектни. Може ли да се качим ето тук? О, не може да се качим върху двете. Аха, кой ни каза, че не можем. А там даже имало рампа. Можеше да избутаме самото нещо отгоре, но не, качи се горе. Не! Аха, успяхме. Добре, да натиснахме червения бутон, това нещо тук е захранено. Има ли нещо друго, което изпускаме? Така като гледам, мисля, че не. Окей, ако трябва ще се върнем, вече знаем пътя. Нека видим дали тези заключените врати в момента са отключени. И тук е станал штоинг. Тук имаше ли пара преди малко? Мисля, че нямаше пара. Това все още май е заключено. Да. Що ме лилаво явно е заключено. Дамет! Окей, в такъв случай... О, това определено се е забързало. Вижте какъв штоинг става.
И това... Това планета ли е, Слънце или какво е? Мисля, че трябва да се забием в него. Нещо ми подсказва, че трябва да се забием просто в него, но как става това? Тази врата също е заключена. От тези неща мисля, че завъртаме самия Штоинг. Окей, в такъв случай трябва да видим кога ще излезе самата планета. Аха, ето я, ето я. Сега ще пробваме от тази ръчка да направим така Штоинг. Сега отец тук. Не, наобратно. Е сега на така. Штоинг. И сега натискаме това копче. Мисля, че летим директно срещу планетата. О, не. Тук ще стане Аллах Акбар. Нека седем на това кресло и да гледаме началото на края. След малко ще има Штоинг. Стана Аллах Акбар. Тежко се взривихме в слънцето. Окей. Тъмряхме и ето това ниво. И да жлюпнем всички боргенионета. Това е някакъв тежък Штоинг. Окей, това ще го разгледаме в следващия епизод. Но дами и господа, ако този епизод ви е харесал, моля приплеснете лайк бутона, направете мое така Штоинг. Също така, се абонирайте, ако вече не сте. Споделете клипът с ваш приятел и с вас. Ще си на следващия път, за да минеме това ниво. Ето жлюп.